Хора, в партито начали сме. Ето го, е туча. Ай, чао. Коста, чиле! Чили, ние сме стримърчета. Ето хора. Как ли не се сети? Да, господа. Гледай ми рейнджа, брат. Но биха е наше. А, ме че не съм не да. Не, той никой ли друг няма, аз мислях, че имам този хора. Аз мислях, че тело е с нас, само той ни беше. Аз мислях двама, брат. Мога какво? Планините ли? Планините, които се включват към... Ага, да. От най-западната част, юго-западната част на България. Да, да. Ами... Чат, help me! Това стара планина, бе! Казах Пирин, госпожата. Ем, госпожа Рила Пирин. Александър? Е, нали казахте в юго... Югославско Белатишко планинска редица. Александър за днес въобщение си подготвя. Ем, госпожа, нали ти искате да кара планините? Айо, брат! Даниел? Да. Осоговската планина... Не знам. Влахна... Малишевската планина... Огражден и Беласица. И Беласица. Добре. Добре. Па! Александър, сега разбрали за кои планини става? Да, господа, аз това го знаех, просто се обърках. Така, Александър? Следващия
Bă, ai scăte la de-aia de ghipoptoare. Alexander, de ce tvorță pistom de lui Arsani și Zafiru? Eh, Pirin, am găsit, n-am găsit problemă, n-am problemă. Dobre, sledușii ce astea de vori în Zafirin, pe care ce istom de fi... Da, vrăc Pirin. A, zapoinată? Zapoinată Pirin, da. A, vrăc Pirin? N-am, da, n-am. Чилнева, вот хора. Почкайте. Искам 200 лайка и чан, где доиграем со ща. Арбичу 200 лайка. И да се абонирате за Чилнева в Twitch, в Instagram и в YouTube. Ай хора. Ama dikliş. Ne, třeba mám rakáta. To je na koupě. Oho, to je krak. Ale. Nikdy to mohl nemo. Mafoja, mafoja. Je
No, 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 no